както ви казахме и малко преди рекламите. Следващият ни гост е дипломатът Елена Поптодорова, бивш посланик в Съединените щати, която се съгласи да гостува днес в деня на изборите на Русия за президент. Добро утро! Добро утро! Ами те са скачени съдове, както знаем, така че нормално е човек да гледа на събитията и през призмата на отношенията с Съединените щати и, разбира се, Европа. Това, което се случва в международен план, това напрежение, което някои сравняват с студена война, използват силни думи, но така или иначе Русия от едната страна, Великобритания, Съединените щати, Франция, Германия и други държави от другата страна, ще ескалира ли според вас и свързано ли е с изборите в Русия по някакъв начин? Сега първо две думи по изборите. Те не са интересни, тия избори. Те са скучни и предсказуеми. С предизвестен край. Разбира се, с предизвестен край. Даже с предизвестено огромно съотношение, различие между резултата на очевидният президент и останалите кандидати. Там интригата единствено е свързана с това колко души излязат да гласуват и може би оттам ще почне да се търси тънка на някакъв анализ какво се случва вътре в руското общество. Няма изненада и в това какво ще се случва след самите избори. Така че мисля, това можем да го много бързо да маркираме събитието днес. По-интересно наистина е цялостното развитие на отношенията между Европейски съюз, НАТО, Съединени щати и Русия в бъдеще. Аз не споделям този драматизъм, който много наблюдатели изразяват. 2017 година беше като че ли годината на фразата «Нова студена война». Ако се върнем към анализ на реалното време на студената война и сравним с днес, поне според мен, да, нещата не са добри, нещата са лоши, но в никакъв случай нямаме студена война. И смятам даже, че се използват тези силни думи, даже се стига до заплаха или по-скоро предупреждение за Трета световна война, едва ли не, за да се омаловажи ролята на лоши политически решения, ролята на човешкия политически фактор в грешки, които са направени. Къде според вас се правят грешки в момента, които трябва да бъдат прикрити с един такъв спор? Грешките се правят в отказ, може би, да се види именно, че сме в съвършено друга фаза. Грешка е да се смята, че Русия може да бъде някакси привлечена, някакси вкарана в такъв концептуален начин на мислене или такава концептуална рамка, която да позволи по-хармонично общуване с Запада по нормите на западното общество. Това е невъзможно. И не бива да се губи време в усилия да се постигне. Затова казвам, че нямаме студена война днес, защото студената война беше двуполярна, имахме два блока. Съюзниците в двата блока бяха много различни. Нека си припомним кои бяха в Западния блок, кои бяха в Източния блок, където бяхме и самите ние, как се решаваха въпросите съответно в рамките на Западния блок и в рамките на блока, воден от Съветския съюз. Разликата също беше, че студената война, истинската студена война, тя отекваше в целия свят. Ефектът и беше във всички континенти. Това го няма днес. Разликата е също в малко или много еднополюсното състояние на международната политика днес, дори от гледна точка на икономическа мощ. Съединените щати все пак имат един брутен продукт от около 20 трилиона, Русия има от 2 трилиона. Тоест нямаме опция за възстановяване на двуполюсния свят. Ако това се случи, то няма да бъде Русия, ще бъде Китай, си мисля аз. Тук беше другата изненада. Много години съществуваше и се вярваше в теорията, че икономическите промени в Китай ще доведат до политически. Не, това, което стана оня ден, пък беше избор на китайския ръководител за вечни времена. При една много либерализирана, много отваряща се все повече икономика. Тоест няма ги белезите на студена война, такава каквато я знаем. Тогава според вас как ще приключи това напрежение между Русия,
Великобритания и много други държави, между които и Съединените щати. А то няма да приключи. То просто ще продължи по тази линия, защото включително, ако съдим и по последните събития, това е начина, по който Русия се държи заедно. Сега аз искам да, може би, да кажа няколко думи като пояснение защо всъщност е необходимо това на Русия. Русия е сложна държава от гледна точка даже на география. И истината е, че винаги идеологията, доколкото я е имало, е обслужвала географията. Дори и в монархическия период, и в комунистическия период. Всъщност всичко е обслужвало защита на границите на една държава, която много лесно се фрагментира. Да си припомним само Чеченската република, Чечня, където истината е, че Кремъл няма думата. Там е дадена де-факто пълна автономия и това е своеобразна сделка, за да може републиката да остане в рамките на Руската федерация. Ингушетия и други такива зони, за които не говорим много. Но според мен Русия от десетилетия, от векове изпитва в различни свои форми на съществуване. Затова споменавам и монархия, и времето след 17-та година и днес. Русия изпитва постоянен страх, да не кажа обсесия, от това, че не може да защити едни много трудни граници. И това води до тази, как да кажа, даже параноя за врагове наоколо. Затова на Русия е необходимо да има един пояс около себе си от подконтролни държави. Много интересно е, например, как Меркел отиде в Вашингтон преди година за първата си среща с Тръмп. Тя там носеше картата на Съветския съюз от 82-а година, за да му обясни, че държави като Армения, Азербайджан, Грузия, Беларус, Украина, Молдова, това са държавите, които непременно трябва, ако не да бъдат формално част от територията на Руската федерация, то поне да бъдат направени достатъчно непривлекателни за Запада. И точно това се случи. Така че винаги това ще го има. Според мен трябва ние, Европейски съюз, НАТО, западният кръг държави, да проумеем съвместно, че така ще се живее и да се търсят местата, където може да има сътрудничество. Къде има несправедливост в настоящата ситуация, според вас, като наблюдател ви питам, около тази шпионска сага? Руснаците казват, ние не сме допуснати до разследването и не приемаме мерки срещу нас, които не са базирани на база на доказателства. Великобритания и останалия свят вече, държави като Германия, Франция, Съединените щати обаче, са на друго мнение, а в крайна сметка и двете държави, и Русия и Великобритания, са със съответни мерки една към друга. Вчера руснаците се включиха, също експулсират 23-ма дипломати и закриват Британския съвет и консулството в Санкт-Петербург и предупреждават за много по-сериозни ответни мерки, ако продължава тази история. Аз не случайно започнах с тази обсесия. Дори военните доктрини, в множествено число на Русия, те винаги са по-малко отбранителни, отколкото нападателни. Точно с и НАТО отново фигурира за пореден път като основен враг в формално изписано във военната доктрина. Тоест там наистина е обсесия да се защитят. Затова и темата и проблема за предателя като заплаха е много болезнена. Предателят трябва да бъде наказан. И ако предателството в западния свят минава през съдебен процес и представлява повод за обвинение по в смисъл наказателен състав представлява в законодателствата на всички държави. На Запад това ще мине през процес, както ако сега при Помпео бъде екстрадиран Сноудън, той ще премине такъв процес за предателство спрямо интересите на САЩ, но ще е процес. В представата, в менталитета на руската държава, предателят бива наказван арбитрарно, т.е. произволно. Да си спомним Троцки. Повече 15-16 години, едва след като Сталин оглавява държавата, той бива най-сетне наказан по представите, по които трябва да бъде наказан
враг и предател. Това е една дълга поредица, и мисля в предходния разговор, това също беше споменато. С генерал Спарухов. Генерал Спарухов. Това е поредица от подобни наказателни акции срещу това, което за Русия е предателство. Тоест, там трудно, за това е различно отношението. Затова Великобритания толкова лесно и Тереза Мей премина толкова лесно към какво беше обосновано предположение, че това е с руска акция на отмъщение. Разбира се, формално, аз ще съглася и с тези, които казват, че Путин няма интерес в момента от него да излиза подобна директива, подобно указание. А същевременно това обаче сплоти, както се казва, руския избирател, че отново родината... Врага е външен. И ние трябва да се защитим, ние трябва да се обединим. Ющенко беше споменат също. Той в едно интервю, съмнително не отдавна, той се оттегли от политиката, каза, че това е опасно място за съществуване. Но той каза, че всеки, който в така наречения руски мир, в руския свят, показва, как да кажа, някакво предпочитание или отвореност към Запада, бива наказван. Има една репутация, която е изградена, не случайно споменах Троцки, десетилетия наред. Сега какво да си говорим за Георги Марков и за дадения на заем агент Пикадили, което разследване също не доведе до никъде, защото чул генерал Спарухов да казва, че разследването по неговия случай не е довело до нищо. Разследването по Ющенко не доведе до нищо. Даже там, мисля, беше спряно в самия зародиш. Тоест, независимо колко се сменят времената, методите остават едни и същи. Методите остават едни и същи. Да, така е. И разбирам, може да изглежда несправедливо в даден момент, но най-трудно се преборва репутация, която вече е създадена. Много ви благодаря, Елена Поптодорова, с сценарий за студиото, за също за процесите, които наблюдаваме в момента, защото изминалата седмица беше действително силна от към именно тези международни събития.